Здравейте, приятели! В това видео искам да ви разкажа малко повече за една интересна храна. Една качествена альтернатива на месото. Животинското месо, което много хора си мислят, че е жив продукт, но то не е жив продукт, то е мъртъв продукт. Това е реално е мърша. Има вариант месото да се обработи чрез ферменти и да се направят, примерно, суджук, бекон, сланина и други ферментирали продукти. Това е живото, когато има ферменти. Сега ще ви разкажа за алтернативата на месото, която се нарича сейтан. Аз се наричам сейтан, така я пиша даже, някои наричат сейтан. Не знам кое е правилното, но тъй като аз правя нещата по-различен начин от традиционните, имам право да се го нарека по моя си вариант. Така, в страната ни, страната на корупцията, не че има нещо общо това корупцията с... въпреки че има доста общо корупция и качество на храните, качество на живота, доходите на хората, които са пряко свързани с това дали ще имаме качествени продукти или не, са пряко свързани с това дали една държава е уредена или не. От друга страна, имайте предвид, че хората са богати не с хартийки, не с мерседеси, не с ролекси, не с дрехи на Армани, богати са с живата, хубавата, полезната храна. Когато човек се храни добре, когато пие добри, естествени, живи напитки, биологични храни, които са не толкова така, как да го кажа, комерциално вкусни, колкото са полезни за живота, когато може да си позволи или може сам да се направи, или му бъде позволено да ги предоставя на други хора, т.е. да има пазар, в който няма данъчни, няма агенции по храните, които да следят да има само дефектни храни, та тогава един народ, един човек е богат, когато има достъп до качествена храна, качествени дрехи, качествен дом. Това нещо ние го нямаме. Така че направете си анализа, че не липсата на хартийки, ниските пенсии, ниските заплати, не те са виновни. Може би, да речем, нашите съседи сърби имат подобни доходи на нашите, но тяхната храна е много по-качествена, хората са много по-щастливи, чувстват се по-добре, по-здрави се и така нататък. Ние сме на последно място в Европа, даже голяма част от света, за това, че не едем качествени храни. Но да се фокусирам върху сейтана. Така, това е купешки сейтан. Имайте предвид, че не в много държави по света някой тръгва да прави сейтан. Сигурен съм, че поне в половината европейски държави никой не прави такава храна. И така хората са се опитали тук да направят нещо. Някога се справя по-добре, сега не чак толкова. Ето как изглежда. Мисля, че има тук някакви щуроти, тиквено масло, защо има, не знам, слънчогледово масло, както и да е. Куркумата, не знам. С тази куркума изглежда отвратително. Така. Опитал го, не мога да го опитам втори път, съжалявам. Някога съм консумирал точно на същата фирма, преди 3 години мисля, беше с много по-добро качество, може би майсторите ми са достатъчно добри. Така, това е моят вариант. В момент, че не мога да го изкарам, ще наложи да бръкна навътре да си го... Не. Ето как изглежда. От обикновено пшенично брашно сейтан. Така, изглежда си почти като месо, когато се запече, става много вкусно, много добре мерише, да зависи как се приготви, може като свинско, може като телешко, може като риба, правили сме го и на шкембе, чорба, твърда структура. Как се прави? Отмива се глутена. Също се разделя се глутена, той остава в вид на дъвка от глутеново брашно, примерно пшенично или някакво друго, може би овесено, но там мисля, че глутена е по-малко. Измивате брашното от него, миете брашното, бялото, и когато вече имате бистра течност, остава тази дъвка. По специален начин варите, препоръчвам ви на пара и тя придобива подобна консистенция. Но това не е всичко. След това, за да бъде този глутен преструктуриран в качествен
протеин, който да бъде усвоен от човешкото тяло, това нещо го поставяте в един мощен фермент, примерно реджовелак или джинджифилова бира или млечна суроватка или суроватка от кимчи, става много приятно, тогава придобива различен вкус. По същия начин на суджука и месата са лактоферментирали и може да постигнете подобен ефект и в този протеин, като го разградите предварително чрез такава ферментация, за да ускорите процеса. Може да използвате принципа кисело мляко, който е бил на моя лекции, знае, за около 8 до 10 часа в инкубатор на телесна температура 37 градуса, за да може леко да шупне, да ферментира и да се разгради този неосвояем от човешкия организъм глутен. Качествено нова храна става. Не ми е известно някой по света да го доферментира след като го приготвил. Обикновено го стерилизират. Така, напоследък и аз правя стерилизация. Тук слагам дафинов лист, черен пепер и марина, която обикновено се използва при класическо мариноване по тракийски. Вари се буркана, стерилизира се. Някой ще кажа да, но някъде изчезнаха, загубиха се ферменти, защото при процеса на стерилизация те изчезват. Целта тук не беше да имаме жив продукт, да, когато е пресен, когато е току-що изкаран сетана, ферментирали, тогава и в него ферменти може да бъде консумиран. Но когато го консервираме за дълга употреба или за хора, които искам да го вземат за по-нататъчно използване, го консервираме. Разликата между този и това консервиране е проучиняваме пластмаса, която да се разтваря и там влияе доста зле на човешкото тяло, на хормоните и така нататък, като е стъкло. Разликата, че този глутен чрез ферментите вече е преструктуриран, лесно усвояем. Вече не е глутен, а вече е протеин. Протеин. Става житен, пшеничен протеин. Тук това нещо го нямаме, защото този процес няма на нито един етап намесена ферментация. Така някой така ме разсмяха доста в моите канали в Facebook и по други места, като твърдят, че от магазините повече не мали купуват мои продукти, защото виждайки този любителски етикет, те си въобразяват, че това нещо се предлага и започват да се изживяват в някакви драми, в някакви униправдани клиенти. Всъщност аз не продавам на никой нищо. Това е любителски етикет за семейно ползване и за много близки приятели. За всичките пари на света няма как да се го позволите, защото няма на кой да го продам, нито пък имам желание. По-скоро бих изритал някой с шутови, отколкото ако няма кефи да му предлагам нещо, което, нали, не му е работа. Това е любителска домашна храна. Кефти е предлагаш, кефти не е предлагаш. Това е друг вид търговия, повечето хора не могат да се разберат. Те се мислят клиенти, идва човека с пари и ти трябва да му вземеш парите. Парите навиват се на едни тръбички, по-големи, по-дебели и си се навират на съответните места. Мен не ме занимавайте с пари, с търгови и така нататък. Аз ви уча как се прави храна, те ще ми говорят за хартийки. Вземете си хартийките, ходете си там в Kaufland, Била и не знам си къде и попитайте ги да ви предложат нещо подобно. Примерно кисело мляко, смехотворно кисело мляко от Фантастико. Това може да се купите от там. И така, купешкото си е купешко. Винаги съм ви казвал, че с касова бележка, че с баркод няма как да бъде купена истинска храна. Сега хората най-вероятно не са много кадърни, затова не могат да го направят както трябва, но дори да искаха го направят с, нали, процес на ферментация, съответните комисии, агенции и така нататък нямаше да им разрешат това нещо да се случи, защото така са създадени агенциите по храните по цял свят, че това е една мафия, която не позволява да има никакво здравословна храна. По същия начин казах и киселите млека, колкото и хората искат да направят качествено, за да бъде допуснато то в супермаркета, то не може да отговаря на стандартите за кисело мляко, а киселото мляко, оригиналното му име е ягурт на помашки или на стар тракийски език, а не е кисело мляко. И не би трябвало да бъде кисело, да бъде млечно кисело. Това от мен, приятели, надявам се, че съм ви бил полезен, научили сте нещо ново, провокирал съм ви, някой ако много се е засегнал, може да хване, да си поръча супичка, да си едуха докато истини и да се успокои малко или много, студената вода също помага. Чао, бъдете здрави!